Здравейте, колеги! Днес ще проведем лекция на тема въглехидрати. Това, което трябва да кажа още от сега, че тази тема е доста обширна и с нея ще се занимаваме не само днес, а и следващите две лекции по химия ще бъдат пак с акцент върху въглехидрати, като днес основно ще разглеждаме функцията, характеристиката на тази група съединения и някои основни прости въглехидрати, които трябва задължително да знаем. Следващата лекция ще касае вече химичните свойства, а последващата ще разглеждаме някои олиго и съответно полизахариди. Когато става въпрос за въглехидрати, най-вероятно всеки един от вас може да ми даде поне по няколко примера на вещества, които принадлежат към тази група. Това е така, защото те са огромна група от химични вещества и са изключително широко разпространени в природата. Получили са названието си отдавна. За съжаление, тогава не се е знаело достатъчно за тяхната химична природа. Считало се, че те са основно включващи в състава си три химични елемента – въглерод, водород и съответно кислород. Поради този факт е и наименованието им въглехидрати. Въглерод плюс вода. Тук виждате отдолу едно по-старо наименование – въглевод, но то вече не можете да го срещнете в никое от съвременна гледна точка обучително средство, било то учебник, помагало, някакви интерактивни други лекции. Но пък от съвременна гледна точка вече е ясно, че в състава на въглехидратите не са само тези три елемента, които малко по-горе видяхме, а също така се съдържат и други химични елементи, като азота, фосфора, сярата. А също така е важно и съотношението. Оказва се, че в някои представители, които са от групата на въглехидратите, това съотношение, което е типично за водната молекула, не е такова в конкретния представител. Това е общата формула, представена по един или по друг начин, като общия брой въглеродни, водородни и кислородни атоми е един и същ. Хидрати на въглерода. Защо е това наименование? Защото N пъти въглеродни атоми, N на брой, и M на брой водни молекули. Като броя на въглеродните атоми може да бъде от 3 до 9. Глюкоза. Всеки един от вас знае тази обща формула. Рибоза. Повечето от вас най-вероятно също я знаят. На захарозата съм абсолютно сигурна, че също знаете формулата. Всичките тях, ако ги разпишем по този начин, както е горе, ще видим, че те съответстват на по-горе представените формули. Но какво можем да кажем за дезоксирибозата? За нея това нещо не се потвърждава. Когато характеризираме въглехидратите и когато използваме като цяло това понятие, ние много често можем да го заменим също така с захариди. Това, което разбираме под това понятие, са природни органични вещества, които включват в молекулите си няколко хидроксидни и една карбонилна група. Това са техните важни функционални групи. Несъмнено на тях се дължат и множеството им от свойства. По предложение на Юпак те се наричат глуциди. Защо? Защото повечето, не всички, но повечето имат сладък вкус. Точно поради това те се наричат и захари още. Реално, вече след като се е установила структурата им, тези въглехидрати е ясно, че те са алифатни, полихидрокси карбонилни съединения, като в това число се включват и многобройни техни производни, в
включайки и високомолекулните съединения като полимерите. Когато говорим за въглехидрати, съгласно номенклатурата на ЮПАК, понятието въглехидрати казахме, че включва и други. Освен монозахаридите, освен олигозахаридите и също така полизахаридите, в тази група съединения също се включват вещества, които са получени от монозахаридите в различни химични реакции. Какви могат да бъдат те? Чрез редукция, съответно ще получим полиоли като съединения. Чрез окисляване на противоположната на карбонилната група, в другия край на веригата до карбоксилна, получаваме друг тип вече киселинни производни. След заместване на една или повече хидроксидни групи, с какво? Може с водороден атом, дезоксизахари, може с аминогрупа, аминозахари и така нататък получаваме различни производни на въглехидратите. Това, което е важно за тях, че тези производни обикновено могат да хидролизират до тези съединения, началните монозахариди, на които реално са производни. Терминът въглехидрати е предложен още през 1844 година от Карл Шмидт. Въглехидратите казахме, че са много широко разпространени, но защо? Разпространението им в природата, около 80% от сухото тегло на растенията се пада на въглехидратите. И само 2% е делът им тогава, когато говорим за животинските видове. Ето и отговорът. Простите въглехидрати се получават кога? В процеса, който вие знаете на фотосинтеза. Ето тук е представен общ запис на този процес. И вие знаете, че този процес протича в зелените части на растенията под действие на слънчевата светлина. Само че този процес е характерен за автотрофите, като в това число влизат освен растенията, също така водорасли, лишии, цианобактерии и други. Казахме, че те са широко разпространени в природата. Защо разпространението им е толкова голямо? Ами те имат множество функции в живите организми. Енергетична, задължително. Проистича от какво? Процеса на окисление на въглехидратите в организмите. Реално там има множество макроенергични връзки, които при разкъсването си отделят значително количество енергия. А от тази енергия имаме нужда във всеки един момент. В състояние даже на покой, докато сега си говорим, не извършваме никаква физическа активност, реално нашия главения мозък е основният консуматор на глюкоза, респективно на енергия. Структурна. В растенията при изграждане и поддържане на структурата им една голяма част от тази структура се дължи на неразтворимите полизахариди, които присъстват там. Пластична. Посредством въглехидратите в клетките се синтезират други съединения. Тези други съединения ще са предмет на третата лекция и на следваща гликопротеиди, протеогликани, нуклеотиди и други класове съединения, които са много важни за организма. Сега за типониращата, аз предполагам, че това нещо го знаете, защото нишестето е много важно като енергиен източник и то е при растенията, докато гликогенът е аналог на нишестето, само че при животинските видове. Информационна. Защо? Ами те се включват в състава на рецептори и по този начин в съответните процеси. Защитна. Някои въглехидрати участват дори при образуването на антитела, което своеобразно е една защитна бариера срещу всякакви такива чужди агенти. И несъмнено лечебната също е интересна, защото производни на въглехидратите се включват в структурата на някои лекарствени вещества, като в това число имаме и природни сърдечни гликозиди, а също така и антибиотици, които са вече синтетични
лекарствени средства на основата на въглехидрати. Когато говорим без значение за кой вид органични съединения, ние трябва да представим и някаква класификация. Защото трябва да има подреденост. Простите захари. Простите захари са изградени от химичните елементи въглерод, водород, кислород. Другото нещо. Те могат да се разглеждат като хидрати на въглерода. Защо? Ами видяхме на по-предните слайдове ето точно тази формула, където N беше от 3 до 9 за простите захари. Всички те попадат в една от двете групи – полихидроксиалдехиди и полихидроксикетони. Като това са най-простите представители глицералалдехида, говорим с N, ето това N, равно на 3 глицералалдехида и дихидроксиацетона. Представител на алдозите и представител съответно на кетозите. При класифицирането на въглехидратите се използват няколко различни подхода. Първият основава се на възможността за хидролизиране. Реално, простите въглехидрати не могат да хидролизират до по-прости такива съединения. Затова монозахаридите още се наричат прости захари. Дизахаридите обаче, те реално са свързани два прости монозахарида един с друг, при което се образува дадения дизахарид. Те хидролизират. Олигозахаридите, те също хидролизират, защото в техните структури се включват до 10 на брой монозахаридни остатъка. И тези, които съдържат повече от 10 мономера, наричаме полизахариди. Така, друга характеристика, по която можем да направим класификация, това е дължината на въглеродната верига на монозахаридите. Ако казахме N равно на 3, първия член, ако въглеродните атоми са 3, тогава имаме триози. Ако въглеродните атоми са 4 във въглеродната верига, имаме тетрози. Ако са 5, пентози и 6 хексози. Най-широко разпространените в природата са пентозите и хексозите. Общата класификация се изгражда едновременно въз основа на състава и структурата на молекулите на тези съединения. И ето ви дървовидния вариант на класификацията. Въглехидратите общо като група се подразделят на монозахариди, олизахариди и полизахариди. Съответно, олигозахаридите в зависимост от броя биват ди, три, тетра и така до общо 10, а полизахаридите пък от своя страна могат да бъдат хомополизахариди с едни и същи монозахаридни остатъци и хетерополизахариди, те съдържат различни монозахаридни остатъци. Наименованията в огромна част от случаите се основават на тривиалното наименование с окончание оза. Монозахариди, монози, полизахариди, полиози. Когато става въпрос за строежа, ние до момента видяхме, че тази въпросна карбонилна група може да я разглеждаме в два варианта или по-скоро присъства в различните монозахариди под две форми. Едната е алдехидна, а другата е кето вариант. И алдехидна присъства в алдозите, като основен представител това е глюкозата. А кетонната присъства в кетозите и основен представител там е фруктозата. И точно поради този факт те представляват полихидрокси, множество хидроксидни групи, защото това са хексози, полихидрокси алдехид и полихидрокси кетон. Те не съдържат други функционални групи в молекулата си и не хидролизират. Ето, според броя вече и съответните записвания,
Според броя на въглеродните атоми, монозахаридите биват, казахме, триоза. Основен представител при триозата, това е глицералалдехида. Той има и друго важно значение, защото, както малко по-нататък ще видим, той всъщност е първият член на D-стиричния ред на алдозите. Тетрози. Ето ви рибозата като представител на пентоза. Виждате ли, ето тук имат едни червени звездички, които са посочени. С червена звездичка какво се обозначаваше? Точно така. В повечето случаи говорим за асиметричен въглероден атом. Какво виждаме? При триозите имаме един асиметричен въглероден атом. При тетрозите имаме два асиметрични въглеродни атома. А при пентозите 3, съответно при хексозите най-вероятно са 4. Сега, тук начина на представяне и това, че имаме поне по един асиметричен въглероден атом, означава, че ние говорим тук за пространствена изомерия. Пространствени изомери са тези съединения, които имат еднаква брутна формула, еднакъв строеж, но са с различна конфигурация. Какво е конфигурация? Това е разположението на атомите в пространството, като не се отчита въртенето около дадена проста връзка. Когато говорим за изомерия и когато има наличие на асиметричен въглероден атом, тук говорим за оптично активни форми. Като обикновено само единият от тези изомери се среща в природата. Оптична активност какво е? Свойството на някои вещества или техни разтвори, много често говорим за техни водни разтвори, да завъртат под определен ъгъл равнината на плоско поляризирана светлина, която е насочена към тях. Оптичните изомери се отнасят като антиподи един спрямо друг. Говорим обикновено за двойка изомери, които притежават еднакви физико-химични характеристики, въртят равнината на плоско поляризираната светлина с един и същ по размер ъгъл, но в противоположни посоки. Молекулите на оптичните изомери се отнасят помежду си като предмет и неговия огледален образ. Или както двете ръце, ако ги поставим една до друга пред нас, това е и съответните оптични изомери по този начин изглеждат. Такива стереоизомери се наричат енантиомери. Ето ви тук D-глюкоза. Това е нейната конфигурация. Алдехидна група, 4 последователни въглеродни атома, които са асиметрични, 4 хидроксидни групи около тях и долу е хидроксиметиленовата. Разположението при D-глюкозата е точно такова. От дясната страна на въглеродната верига, после от лявата, после пак от дясната и накрая пак от дясната. Това е D-глюкозата. Нейният огледален образ виждате точно ето тук. Нейният огледален образ е L-глюкозата и обикновено между двата оптични изомера се поставя и равнината на симетрия. Споменах стирични редове. Стиричните редове имат родоначалник. Съответно, на D-стиричният ред родоначалникът е триоза, при чието асиметричен въглероден атом разположението на хидроксидната група е отдясно. Този представител е глицералалдехидът. D-формата, D-енантиомерът е точно глицералалдехидът. L-енантиомерът е пак глицералалдехид, само че L-глицералалдехид. Той притежава един асиметричен атом, съответно два енантиомера, като те са в основата си D, т.е. дават основата на D-стиричен ред и на L-стиричен ред на алдозите. Условно е прието с D да се обозначава този, при който хидроксидната група е от дясната страна
на въглеродната верига, а L да е този, при който хидроксидната група е от лявата страна на въглеродната верига. И ето ви го деглицералалдехида с равнината на симетрия помежду си. Защо дадена алдо, пентоза, хексоза, тетроза ще принадлежи на D стиричния ред? Това, което гледаме, защото тези пентози, хексози имат повече на брой асиметрични въглеродни атома. В случая са общо 4. Обаче ние гледаме най-отдалечения. Ако разположението на хидроксидната група при най-отдалечения асиметричен въглероден атом от най-окислената група съвпада с това на родоначалника на D-стиричния ред, то тогава тази алдоза принадлежи на D-стиричния ред. Тук ви е показано за кетозите. Аналогично гледаме най-отдалечения асиметричен атом. А ако разположението съвпада с родоначалника на L-стиричния ред, то тогава тази кетохексоза принадлежи към този L-стиричен ред. И ето ви ги тук с множество представители. Основен родоначалник на D-стиричния ред е деглицералалдехида и той се явява триоза. Тетрози, виждате тук с по два асиметрични атома. Пентозите, виждате тук, измежду тях рибозата е много важна, отбележете си. Хексозите. От хексозите трябва да знаем галактозата, манозата и глюкозата задължително. Виждате, че се увеличават и увеличават броя на оптичните изомери. Броя на оптичните изомери се изчислява последната формула. N равно на 2 на n. Като n голямо е броят на оптичните изомери, а 2 е на степен малко n, това е броят на асиметричните въглеродни атоми в дадената молекула на монозахарида. Доста изомерни форми разгледахме. Тук има и няколко понятия, които са свързани с изомерията при въглехидратите. Диастереоизомери. Какво разбираме? Пространствени изомери, които не са енантиомери. Тоест, техните молекули не се отнасят като предмет и неговия огледален образ. Това енантиомери ли са? Да. Отнасят ли се като предмет и огледален образ? Да. Тук имаме ли отново енантиомери? По същия начин. Те са предмет и огледален образ. Но, примерно, D-еритрозата и D-треозата, една спрямо друга, не са предмет и огледален образ, но са изомери на едно и също съединение. Ето тук L-триозата и еритрозата и триозата по същия начин. Как се наричат те? Те едни спрямо други са диастереоизомери. Диастереоизомерите се различават по конфигурацията на групите само при един от асиметричните въглеродни атоми. Те се наричат такива само с един, ако се различават, епимери. Ето тук алдопентози, рибоза, ксилоза. По какво се различават? Трети въглероден атом. Разположението при него. Кетопентози, риболоза, ксилолоза. По какво се различават? Трети въглероден атом. И ето ви тук имате епимерите, манозата се отличава от глюкозата по втория. Епимер на глюкозата пък също е галактозата. Тук те се различават по четвъртия. Заедно обаче трите са диастереоизомери един спрямо друг. Сега, когато говорим за въглехидрати, много е важно вие коректно да можете да ги представяте, да ги изписвате. Ученият, който е работил доста и е предложил тези правила за представяне, когато изписваме въглехидратите в равнината на листа, е Емил Фишер. Всичките тези формули, които тук виждате, са все на D-глюкозата.
Само че аз ви препоръчвам, тогава когато все още се учим да работим с тези формули, да използвате първия вариант на изписване на формулата. Защо? Защото тя най-детайлно ни дава информация какво се съдържа, каква е ориентацията, какъв е начинът да определим дали принадлежи на ДИЛ стиричния ред, и след малко ще видите, чрез тази формула лесно ще можем да записваме и другите форми на D плюс глюкозата. Първото правило. Въглеродната верига на монозахаридите се изписва вертикално в равнината на листа. Виждате, един след друг следват въглеродните атоми. Карбонилната група се изписва най-отгоре. Тя винаги заема първа позиция. При всеки от останалите въглеродни атоми, съответно от лявата или от дясната страна, се изписват хидроксидните групи в зависимост от тяхното разположение. Защо казах, че ни е нужно да ги спазваме тези правила? За да може след това да изписваме и останалите форми. Какви са тези останали форми? Тези останали форми всъщност се появяват в даден разтвор на монозахарид благодарение на един процес, който протича в разтвори на всички монозахариди и на някои олигозахариди. Този процес се нарича мутаротация и тази мутаротация е описана, както виждате тук от тази изрезка, от една научна статия. И реално това явление е открито от френския химик Дюбонфо още в 1846 година. Мутаротацията, това нещо трябва да се знае какво представлява това явление. Явление, което протича в разтвори на монозахариди и някои, подчертавам, олигозахариди. То се изразява в промяната на специфичния ъгъл на въртене на плоско поляризираната светлина до установяване на постоянна стойност. Този процес протича по-бързо, ако алкализираме разтвора и леко го загреем. В резултат на този процес в разтвора се образуват две други форми. Алфа и бета форма на, примерно, глюкозата, на фруктозата, на манозата и така нататък. Сега, тук има едно клипче, което детайлно може да ни даде представа за този процес, който протича в разтворите на монозахаридите, което клипче ще бъде достъпно после реално да го изгледате в момент, в който на вас ви е подходящо. В крайна сметка, тук, като изгледаме, ще видим, че двете форми, които се образуват, алфа и бета, те са циклични и те завъртат плоско поляризираната светлина, която е насочена към тях, под различен ъгъл. Ето това се случва в разтвора от теоретична гледна точка. Равновесието. Защото ние до момента разглеждахме тази карбонилна форма и разгледахме правилата, по които тя се изписва. Само че, тогава когато имаме глюкоза вече във воден разтвор, настъпва или протича процесът мутаротация и благодарение на този процес мутаротация в разтвора се формират бета Д формата и алфа Д формата. Това са циклични форми. Забелязвате тук този цикъл, който се образува от 5 на брой въглеродни атома и един кислороден. Като този кислороден е от хидроксидната група, която се намира при петия въглероден атом в въглеродната верига. Съответно, имате и алфа формата на този въглероден, на тази глюкоза, която също включва същият въглероден атом. Какво забелязваме? Тук има едни хидроксидни групи, които са в червено отцветени. Те са ново сформирани за структурата на глюкозата
и си имат конкретно наименование. Тези ново сформирани групи се наричат гликозидни хидроксидни групи и те имат малко по-различни свойства от останалите хидроксидни групи. Разположението на тези две гликозидни групи всъщност ни дава бета-изомер, тогава когато хидроксидната група е от лявата страна, противоположно на тази група, която е при асиметричния най-отдалеченият въглероден атом, и тогава когато имате разположение от дясната страна, съвпадащо с ориентацията при петия въглероден атом, тогава имате алфа-изомер на глюкозата. И имаме и друг учен, който е работил, това е Хауърд. Той, за да можем оттам нататък вече, след монозахаридите да изписваме лесно структурите на дизахаридите, тризахаридите, т.е. олигозахариди и в последствие на полизахариди, предлага да не се ползват тези вертикално изписани, било то карбонилни или циклични форми, ами да се използват аналогични такива форми, които съответстват на едни хетероциклични съединения. Съответно от пирена пиранозна форма и от фурана фуранозна форма. И ето ви тук алфа-глюкозата от предния слайд, изписана под форма на пираноза. Алфа-глюкозата, гликозидната група, беше от дясната страна, ето я тук разположена. Ако имаме фуранозна форма на глюкозата, ще я представим ето по този начин, подобно на фурана. Ако имаме фруктоза и я изписваме под форма на фуранозна, то тогава ще я изпишем последният начин. И ето какви са правилата за прехвърлянето от Фишеровите проекционни в Хауърдовите форми. Това беше структурата на D-глюкозата. D, защото новосформираната гликозидна група е от дясната страна. Алфа-глюкопираноза. Защо? Защото прехвърляме в пиранозната форма. Защо пиранозна? Защото имаме 1, 2, 3, 4, 5 и кислородния 6 на брой атоми, които образуват един цикъл. Всички тези заместители, които са от дясната страна, ги изписваме от долната страна на цикличната структура. И всички тези, които са от лявата страна, ги изписваме от горната страна на цикличната пръстенна структура. Аналогично за бета-D, само че тук имаме 5-членен цикъл, т.е. фуранозната форма, важи същото. Дясно долу, ляво горе. Така. И ето какво трябва да знаете тогава, когато ние поискаме от вас да представите всички форми на D плюс глюкозата. Трябва да се представят както формулите по Емил Фишер, така също и съответстващите форми, тези, които са по Хауърд. И трябва да знаете правилата за пренасенето и представянето им. Сега друг много важен представител, освен глюкозата, която беше представител на алдохексозите, това е фруктозата, която е представител на кетохексозите. Фруктозата още наричаме плодова захар, монозахарид, има сладък вкус, който е със същата формула като глюкозата. Само че вместо алдехидна група в структурата си съдържа кетонна група и затова я наричаме кетоза. Аналогично на всички форми, които видяхме за глюкозата, по подобен начин трябва да представим всички форми и за фруктозата. Първо са Фишеровите. Отново имаме от петия въглероден атом, това е най-отдалечения асиметричен, прескачане на водороден атом към карбонилната група и формиране по този начин на двете циклични структури. Алфа, защото хидроксидната група съвпада с разположението при петия, бета, защото хидроксидната група е противоположно разположена
на тази при петия въглероден атом от карбонилната форма. Пренасенето. Тогава, когато имаме, защото това са фуранозни форми, те са 5-членни тези цикли, 1, 2, 3, 4 въглеродни и 1 кислороден, общо 5. Съответно, на алфа фруктозата съответства тази циклична форма по Хауърд, на бета фруктозата съответства тази циклична форма по Хауърд. По принцип е възможно прескачане и от 6-я въглероден атом до карбонилната група. Тогава, макар и в много малко количество в разтвора, можем да имаме, освен фуранозна, и пиранозна форма на фруктозата. Но тя, пак казвам, е в много, много ниско съдържание в този общ разтвор. Като за начало смятам, че това беше достатъчно. И нещо, което считам за много важно. Това е една японска мъдрост. Това, което сме направили единствено за себе си. За съжаление, то умира заедно с нас. Това обаче, което успеем да направим за другите, то остава за винаги. И е много важно, когато частица от нас остане и когато сме допринесли с нещо. От това, което разгледахме до момента, аз лично, моето мнение е, че въглехидратите са много приятна тема и изобщо не са трудни. А дали е така, ще кажете вие. Много благодаря за вашето внимание.